Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам да благодаря и на партньорите към това видео, именно WinBet, и за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Използвайки който получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Може да го получите само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играете казино, ако сте под 18. А сега, да започваме. Коте, коте, малко си коте, какво става тук? В TikTok-а сладко, полата тясна да си покажеш. Опса, опса, дядо! Само да ти гепна с лайкове. Ох, коте, коте, малко... С лайкове какво? Е, жалко, че свърши. Милко Калайджиев Pro Max. Пича, обаче си е стабилен тиктокър. Значи, за последните 24 часа е направил повече постове, отколкото аз за половин година. Браво! А, манки он ка! Манки он ка! Къде? Ооо! Защо да какам сладката маймунка и детенце? Написаха и писмата си до добрия старец. Искам голяма пища. Това да вземаш интервюто от малки деца е най-забавното нещо. Но един въпрос. Защо ти е голяма на тия години? Какво ще я правиш? Това дете е откачено. Този, ако го ритне, ще го обърне много тежко. Това и се случи. Добре, че не се нарани. Как така TikTok не са го свалили? На мен ми свалиха клип заради това, че съм хванал заек за ушите и го считаха за насилие, пък тук буквално има насилие. Окей. Okay. Зита през 2014-та. Ама ние тук що да... Тя тогава е била на 13. Аз да не съм на 10, че да си играя на луките. Да, искам малко повече. Да пътешествам, искам приключение. Искам да видя Париж. Ехе. Пича, който е слеп и 20 джоба и... Не знам дали е гадже, обаче определено няма такива намерения и ще продължи да се люля. Моля? Това нещо, ако го видя дори посред бял ден, ще се оплаша. А ако тия звуци ги чуя през нощта, докато се разхождам някъде в парк или гора, не знам. Просто ще бягам с 300. Момичетата на ваканция. Няма най-накрая момчета и всичките нагоре имам. Пасло вече 10 секунди по-късно ще си изпрокарат за някаква глупост. Оле, Муци, какво ти е, бе? Муцито е депресирана. Аз нали ти казвам, че вече има толкова риби в морето, не си заслужава за толкова кук да плачеш. Нали? Копирайт музика. Интересни танци. Аз си знам тая, тя се беше забила с стрима в екзе, човече. Ехе! И ти да прави така, бе, Муци. Кой имаш преди, та? А, нещо намекваш ли ми? Казваме, не ясно ли? Ти си мисля, че си хубаво не се карате, не се по-добре, нали? Айде! Още дори не са стигнали и вече всичко приключи с добрите отношения. Кук, прибрах ли те дома? Я, Жорката! Прибрах ли те дома? Дома дойде ли? Да живееш. Прибрат ли те дома като човек тебе? Така. Как си слагаш кърпата за мине? Гъбата за мине? Не знае какво се случва. А, стигаме! Да говорим ли това? Да говорим ли това? Да говорим ли? Че те шибнем. Че те шибнем! Ама отвори си какво искаш, бе. Отвори си. О, не, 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 не. Не си отваряй. Жоро е там. С гъбата? Не, мие не, бе. Ами? Мушка си гъбата вътре. Кой да се е? Стига бе, стига бе! Каква цел? Като в цикъл да ни тече, разбираш ли да не се познава, че омензис. Ето, телото е това. Вместо тампони. Да, вместо тампони, защото няма пари за тампони. Не ми казвай, че ги използвам многократно. Жената е шокирана в далечината. Крили така гъбата на едно много интимно място. Това абсолютно глупост. Искаш ли да кажа да? Две деца имам, е
ето заклевам се. Леле, кой не се даже в децата си. Сега ще ги спалим. Не! Не е нужно. Не е нужно, моля ви се. Употребявани са, нали? Не са използвани вече. Еми, използвани са, обаче тя си ги пере. Извади си и си изпере. Бокук, прибрах ли те? Това не мога да си го представя, но и не искам. Че наистина ще ми стане много зле. Пов, имаш котка. Абе, лей! Бягай! Бягай! Ама какво и стана изведнъж? Май видя дух. Не мога да пия тази вечер. Утре ще имам махмурлук на работа. Работата утре не бива да те спира от пиенето днес. Да ходиш на работа с махмурлук е част от това да си пораснал. И освен това ще ти платят. Налей си няколко питиета и изживей момента. Защото махмурлука е проблем на утрешния ден. Не мога да пия тази вечер. Това е споделено 48 000 пъти! Представете ли си се това видео колко хора са отишли да се напият? Май спиритени, мала! Криско нема кеф. Чусел... А кой е той? И той ли е певец? На въпроса знаеш кой съм аз? А! Да, и Криско не знае, май! Това е добро! Оф, спиш в къщата на баба ти, дядо ти. Хладилника шуми, часовника трака. Абе, хем си е готинко, хем е малко така крипи. Сутрин става на обяд в 4:20, глупако осъзнай се. Бързо излизам и защото закъснявам, решавам да си хвана трамвая. Докато си пивам енергийна напитка и стигам някъде 16:15 по средата. След училище решавам да се видя с приятели, обаче се сещам, че нямам приятели, затова си пивам енергийна напитка и отивам да се разходя като на акън в Paradise. След това решавам да си хапна вкусно джънкфудче и да си пина енергийна напитка по правилото само 3 глътки. За да ми слегне храната, полегнах на диванчетата, той пича ще умре от енергийни. Да се прибера с тротинетка. За съжаление, след известно време се озовах на земята, но когато се освестих, се прибрах и цъках на компа до 4:20 сутринта. Прекрасен сутрин ден! Сутрин ставам на обяд в 4. Невероятно просто! Normal day in university. Сега ще чупя джама, нали? Оле, не, вай, дръж! Мале! Накосам го сейвнаха! Кой е това? Ще обръща палачинка. А, няма да свърши добре. А! Браво. Добре, справи се! А. За малко. Избърза с бравото. Брат ти е пиян, няма ли да направиш нещо? По същия начин. Не, стига! Стига! Това ми се беше забило в главата 2 седмици и не спирах да си го повтарям и тък му спрях и пак ми излиза. Не! Казва, че една целувка оправя всичко, когато си объркал нещо. Това полицай що откачи така? Казва, че една... А, не! Ма аз сега разбирам, че то си играе цея със стрелките. Мора! Как? Ами... За кой качна се, че бе да искаме... Ти до сега си играл цея със стрелките. Ти си ненормален. Чай съм коец, сега е с стрелките. Само коец, какви направо? Не бе, брат, развалиха ми се, затова ти казвам, че ми трябва нова клавиатура. Не, не ти трябва. Ще играеш дабо, аз и да. Развалила му се клавиатурата и ще купува нова заради стрелките. Клякам с C, с царята. Над Space. А, как управлява мишката? Да си представим една клавиатура, както с стрелките. То няма как да кликнеш. Ама ни вид, той трябва да пусне мишката, да, да стрелките да играе и да скочи. Това може да стане, но не и в кампета ти в среда, според мен, не знам. Не си го представям, трябва да го видя. Откъде си, приятел? 16 годишен наркоман. На колко години си, приятел? На 16 е началник. На 16? Да. Задържан ли си в полиция някога? За наркотици, за такива работи. А така! Аз се пребивах с колелото на тия години и той за наркотици задържан в полицията. Ако имаш нещо, искам да ми кажеш сам,
Опитвам се да си свършим работа, не мога ги намерим. Кое? Казвам те. Какво не можеш да намериш? Дилърите. Дилърите? Да. Защо си ти дилъри? Е, да свършим работа. Продава ли купува? Да. Кой искаш да купиш? Билка да пушим. А, той за него си. Да. Ти там стол от колата, там ли слезе? Не. Само ли ще имаш? Да, началник. Интересно. Или ще мога да провериш. Добре, искам ли а, или ще ти има, приготвил си ген. Пичове, както и да се чувствате. Или ако някой ви казва, че това е хубаво, не го пробайте. Имам приятели, които са употребявали. При някой не е свършило добре. Така че, дори просто да искате да опитате, не си заслужава, защото не се знае първо какъв буклук ще ви продадат. Това беше един случай при едното момче, че му явно са му набутали нещо, което изобщо не е било това, което си е мислил. И второ, ако ви хареса и започнете да употребявате по-често, направо си съсипвате живота. Така че внимавайте. Я! Мишленце! Ще го къпят! Това живее по-добър живот от моя! Къпят го! И гледа сладко! Чакайте бе! Толкова ли мръсно е било, че чак светът на козината му се смени? Ванката, какво прави? Вани, какво слагаш тия буркани? Слага някакви хапове в... Хапчета, ма? Буркани с чушки. Нали се слагат хапчета? Какви хапчета слагаш, бе? Противозачаташ ли, ма? Защо? За да се запечатат бурканите хубо. Ти си ли нормален? Да, той ще направи отрова. Аз, мислики си, че съм сам вкъщи. What the? What? Жената да спауна. Представяте ли си? Тръгвате да си готвите и изведнъж до вас се появява Елен. Имам на главата земетресение на мозъка и не съм добре. Че имам на главата... Не си добре, що ми имаш земетресение на мозъка, така е? Което и? Аз кома е кей бразилика. Бле-ле! Крипи! Оля! Очаквах така силно да ревне. А пича беше просто като... Ла, това е дете! Мале, аз бъгнах в началото. Ще оплаши сестра си. Милото детенце, защо? Тате, откраднаха ни колата. И? Иди ли кой беше? Не, но записах номера. Браво, сине, на 30 стана и идиот си остана. Това щях да кажа. Записал номера на собствената си кола, браво. А, не мога повече да лапам, заболявам гърбото. Виж какво си мислиш, че те е лесна работа. А, не мога повече да лапам. Няма да коментирам. Този, какво се опитва да направи? Да стигне от единия до другия край или какво? Беги, беги! Мале, добре, не успя. Това не е нормално. Много съм си качила TikTok. Ела да се качиш в моята стая. И да сглобяваме конструктора в семия твоя. Майка ми и баща ми кога се прибират, добре го зная. Така че целувай ме и ме прати в рая. Не, брат! Как ги мисли тия неща? Magic. На 15 ме, айде минете на 09 вече. Ако си направо обувката е лук. Брат, стъпах в една луква, бе, хей. Мале! Ай, ниткич. Дрехите направо за буклука. Е, бебко, много хубаво пълто имаш. Много ти отива. Купих си го до 90 лева. Е, браво, браво, браво. Я ще разкаресхи. Какво? Я ще разкаресхи на колко. А, Качпара? За колко? За 170 ли? 600. Оля! И кой ще го купи? Кой? Тръгвай си! Тръгвай си! Чао! Чао! Се видим! Ало не! Това ще завърши зле! Пази телевизора, моля ти се! Мисля, че доста добре мина всъщност. Очаквах нещо по-зле. Баща й, този долу ли ти е новия? Ама трябваше да го сложат на снимка с Golf 3. Браво бе, Сашо. Без тебе нищо не става и... Когато си полезният работник. Бързак си обаче. Давай. Браво. Той си измори милия.
колко добра работа върши само. Точно така, момче. Давай. И ще получи двойна давай, заплата даже. Всички чували скъсахте, давайте. Политическа партия ГЕРБ. Какво? Е, не, това ако не е платено да го объркат по този начин, не знам. Оф, когато дойдеш на Емрахи до тебе е детска градина. Мисля, че всички знаем, че в повечето клубове пускат до 16-15 годишна възраст, което не е окей по принцип, но не съм аз човека, който контролира това, така че има си служби, които явно не си вършат работата. Защо си вкарал кокошка във вас, за да я гониш за едно видео? What the fuck? Кой за бога ще използва TikTok филтър, за да разбере защо не е във връзка? Ти, нека нали? Нека разберем. Причината е... Лека! In Balkan we don't say, hey Fifi, please stop. In Balkan we say, ебем ти Фифи, мам! Стани, ебем ти, мам! Ева, тука бе, Фифи! Ебе, Фифи! Сивият принц я видял и се влюбил в нея още от пръв поглед. Оооо! Приближил към нея. Прекрасна госпожице, ще имам ли удоволствието да танцувам с вас? Не. Да, разбира се. Каза да. И до тук беше с магията. Сивият принц я видял. Развали се. И тъй хора, до тук ще приключваме с днешната TikTok реакция. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате още подобни видеа, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.